Нека първо да установим какво точно е скрито, но предполагаме, че няма да е поради някой доброжелател, който просто е минал и просто има някакъв интерес друг от това нещо. Той твърди, поне това разпространяват и моите колеги в различни медии, че спирачката е казала, че има технически проблем. Как се оборва тази теза? Точно както ви казах и преди малко. За да не работи спирачката, трябва тя първо да се натисне. Щом не е има светлини, да. Натиснат стоп. Точно така. Дори да има някакъв механичен проблем, той сам по себе си няма обвързано с проблема, който евентуално би бил на стопа. Тоест, що ми е използвал тази спирачка, защо няма такива данни? И защо защитната линия на първа инстанция на адвокатите беше, че протокол за оглед пише, че е имало завъртане на влани и натискане на спирачка, които са установени, че не са работили след самото петък. Тоест, когато самото ателие вече е тотализирано и е съвсем логично тези системи да не работят.